това до първ път се прави турнир. Здравейте, който... от мен от много години имахме така намерение да направим такова нещо в детските градини. От около година и нещо се събрахме, нали, за да започнем, тренировките по детските градини. Както и казах преди малко, първата тренировка беше от 6 момичета. В момента ежеседмично тренират над 180-190 момчета и момичета в детските градини на град Троян. С двама треньори, 2-3 пъти в седмицата. И този турнир го направихме първо по повод на 1 юли, но просто тогава имаше много събития в детските градини. И другия повод е да отбележим една година от детски футболен клуб Юначета в град Троян. А кои са треньорите? Треньорите са Ивайло Камарашки и Стефано Кунчев. Се занимават в град Троян. Освен град Троян имам в цялата област, в Тетевен, в Градешница, в Глогол, в Галата, в Български извор и в Етрополе. Така че бройката на децата в клуба е над 380 в момента. А бъдещето на юначества какво е? Бъдещето ние сме решили да развиваме тази дейност специално и само в детските градини. Евентуално в момента се роди една идея, в която да вземем, след като изгледат детски градини, за една година в подготвителни групи на стадиона в град Троян да тренираме и след това всички деца да отидат в ЕК Троян. Така, добре, смятате ли, това е едно много надежна идея, смятате ли да надградите още нещо? Да, както казах, надяваме се да продължим и в положителните групи. Другото, което е в момента с кмета на община Троян, госпожа Донка Михайлова, започваме един проект, в който да направим изкуствени игрища в 4 от детските градини в град Троян. И се надяваме, че това лято ще започнем с 2, които са избрани от общината и следващите 2 ще бъдат в началото на 2025 година. И това е. А вече от тук нататък, каквото покаже бъдещето, нали така? Така, естествено, но в крайна сметка тук в град Троян има доста футболни отбори, Чавдар Троян и ФК Троян. За сега сме оставили в тяхно ръце бъдещето на децата, които са по-големи. Ориентирали се в момента в детските градини, евентуално една до две години след това в детските градини. Един болен въпрос за Троян. Футбола в Троян? Футбола в Троян, аз следвам, че има голямо бъдеще. Наистина и община Троян също така помага за всичко това да се случи. В момента, доколкото знам, заедно с моя клуб ДФК Юначета, общата бройка в ФК Троян и ФК Чавдар Троян надвишава над 350 деца, която е една много добра основа, на която да стъпим за бъдещето на футбола в Троян. Имаме и деца, които са били възпитаници на школата, както и ви, израснаха и не са малко. Смятате ли, че може Троян да стане една здрава основа за футбола в България? Да, със сигурност. Също така, вие бяхте преди 10-на дена в отворителния матч за бат Сашо, който почина. За първи път ръководих матча на нашите момичета под ръководство на господин Николай Стойчев, които честно казвам ме очароваха с своите качества и възможности, които показаха. Въпреки, нали, така загубата на тези справях един отбор, Метър Влик Торно, който участва в републиканско първенство за жени. И въпреки това, аз пак повтарям, очароваха ме с качествата си и с уменици, които показаха на футболния терен. Аз ви благодаря и пожелавам бъдещи успехи. И ние благодаря.